хора в 65, а това е Майнкрафт. Така, аз съм Криси, 65. Сега започваме. Това ще е клип, който ще ви покажа как да намерите село и две къщици на вещици. Така, първо влизате тук, слагате го на Survival. Тук, ако искате да го красите както си искате, примерно. Ще напиша Криси, да знам, че той. Така, сега тук. Идвате тук и после тук горе на това. Ето, Криси. Ситът е на английски всички букви. Подред. Така. Готово. После 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 и 9. Така. Значи е само до 6. Добре, хора, да започваме. Видим какво ще стане. Сега, ето, късно виждате тази скала. Този става така, вие се завъртате насам. Първо ще ви покажа двете вещерски къщи, после селото. Това малко селце не е голямо, има хубави неща. Често. Само едно пекарне. Сега, както само направо си въртите, само направо, стигате и до тук и завивате малко. Всъщност, да, малко. Пак си продължавате. Пак направо. Така, първо, ако искате идете при селото, тръгвате на тук. Ако искате към къщите на вещиците, но сам. Сега видим. Ето хора има каванче, това е гъбка, вика. Ето това представя. Само. Малко е скучно, но готино. Ето още. Ето и другото. Ето тук е казан с само вода май. Не знам защо вече са си в него или през вечерта са си в него. Аз си мисля, че като насам има две вещерски за вещици къщи, би трябвало да има и вещици, но не съм сигурна. Така, ето го и селцето, хора. Сега да ви покажа нещо, където ви показах да тръгнете само направо, нали? Идвате тук. За добре, качвате се тук. Така. Хоп. Виждате ли, хора, сега? Скачате тук, ето, пречките. Влизате тук, тук и ето, това са нещата вътре. 6 хлебчета, 2 айрон, 2 голд, емералди бяха, ако бяха много неща. Ето слагате си. Вижте, чепокате. Готово. Добре, това беше от мен, хора. Много ви е харесал този
Seed. И ако искате, пробвайте. Става в май на всяка една версия Майнкрафт. Всъщност той е за Майнкрафт, но съм сигурен, че става още. Добре, хора, това беше за финал. Изложих се. Само да изляза и приключваме клипа. Не искам после като влезна този сервер да не умира човечето. Добре, хора, това беше от мен. Аз съм Крис 65. Гледайте всичките ни клипове и чао!